Po utvrdena veče tradicija, na večeri je tu na 1. mart, učenici te od osnovnog učilište Hristo Botev organizira trbutilnici za izrabotvane na martenici. Svaka godina, prez mesec mart, izložba od najrazličnije ručno izrabotene martenici ukrasjava fojetono učilište to. Učenici te od 3. klasno osnovnog učilište Hristo Botev, s preprodavateljkata po bolgarski jezik Biljana Micev, poplatiha radosta po slučaju nastupvaneto na mesec mart i proleta, podgotvajki literaturno-muzikalna programa Baba Marto od Dobresini došla. Večas godine na red pre nas učilište to je tradicija na večerito na 1. mart se pravajat martelički. I decata mnogo se starajat, pomagati roditelite i nije s трети клас решихме това малко да го допълниме още и подготвиме прекрасна програма. Може би повече от един месец децата работеха с огромно желание и със силно усилие. И излезна чудесно. Към пожеланията за здраве, любов и дълголетие, третокласниците спектакъла добавиха красиви песни, весели танци и звънлива българска реч. Хубавите неща не стават нито бързо, нито лесно, и това е един от важните уроци, които децата получават при подготовка за посрещане на всеки един празник. Най-често, нали, традициите използваме легендите за Баба Марта, песнички, така. Но подкрепихме с прекрасни песни, с танци, с чаровна българска реч. Иска да кажа и на вашите зрители, им пожелая много здраве, щастие, дълголетие, с любов и да продължим да поддържаме народната традиция, да пренасяме на нашите деца и на нашите внуци. С песни, стихотворения и легенди за Баба Марта пазим и предаваме красивите родни традиции на поколенията, добави Мицева. Програмата за Баба Марта в голямата зала на културния център имаха възможност да изгледат децата от предучилищна възраст и учениците от 1 до 4 клас на основното училище.